Кажи, че е такова, че внимаваш, че нямаш достъп до гейма. Какво? Кажи им, че не внимаваш да влизаш в гейма. Няма геймът, няма и XP. Да, те няма достъп до никакво. Няма да читвам. Така че когато ни снимаме, видите, че имам примерно 20 минути. И видите, че имам 20 диаманта, не са читнати. Аз сега играя Розенбал по Facebook. Да, без реклама. То не е, че голяма реклама делам. Казвам на хората, които не я знаят. Това е игра... Това е такова. Билярд. Да. И всеки път, като влезеш в нея, Мълчи. всеки... Не играем 8 балки. Обяснявам на хората, как да спечелят 10 000. Да, той я играе всеки ден, нон-стоп. И защо мечът ми е толкова изхъбен? Мога ли да снимам епизод на 8 балки? Не дей. Тук има доста, колкото ще взема. Москва, къде да играе? Само да не се загубя бренча. Аз вече май го загубих. Тук някъде падна. Ето се бъдам тук. От тук падна. Чакай, да се го говоря. Така малка мини кубичка. Сега играе през 17 лева. Да, тъпите скелети наистина почна. И за това си направих броня, ако няма, щях да умра. Айрон. Да. Гърми. Казва се, че утре ще бъде на море. Мамо! Това да бъдеш. Аз съм спал на леглото. Опа. Нямам повече храна. Стой. Невероятно просто. Айра. Майкът. Мълчи. Мълчи. Няма да псуваш. Той вече помня. Те няма да игра за малко. Щях да умра, съжалявам. Може да снимам епизоди на Driver, San Francisco, World of Tanks, GTA 6. Може да играе Hot Pursuit. Да. Може на Team Fortress, Garry's Mod, разни такива. Да, имаш ли Steam? Да, имам. Добре. Нямаме, затова ще играя на писо малко. Ще обера този кой и отивам в такава хобитка, в такава обравяемата. Малко такава. Хобитка ще. Так, Драйвер завижда по-бързо. Отивам в конето. На къде бих? Отива съм не съм. Не съм. Не съм. Тук.
Спускам се нормално. Да. Колко забити стрели има. Едната се махна. И две в ръцете. Както и да е. Хубаво е, че събрахме кабел и желязо още. Фък, няма да ми стигне за едната руда. Да направим всичко от кабела. Вече разбрахте, че няма